Добре дошли, малки приятели! Днес ще потънем дълбоко в магическия свят на морските животни. Готови ли сте да срещнете някои невероятни подводни приятели? Да започваме! На първо място имаме кит. Той е нежен гигант, който живее в океана. Китовете са най-големите животни на Земята. Можете ли да направите звука, който издава кита? А сега нека се запознаем с игривите и умни делфини. Делфините обичат да скачат над водата и да се надпреварват с вълните. Можете ли да скочите като делфин? Ето я е могъщата и мистериозна акула. Акулите са известни с острите си зъби. Можете ли да ми покажете най-страшната си физиономия като акула? А сега нека срещнем цветната и очарователна риба клоун. Точно като Немо. Рибите клоун са майстори в приятелствата с морските анемонии. А вие можете ли да плувате като риба клоун? Погледнете, това е грациозната и съветеща медуза. Медузите са като балерини под водата. Можете ли да танцувате като медуза? Кажете здравей на симпатичните и пухкави тюлени. Тюлените обичат да събират слънчеви лъчи на скалите и да си играят във водата. Можете ли да се преструвате на тюлен и да шляпате с ръцете си? Сега е време да открием и малкото морско конче. Морските кончета умеят да се крият в океана. Все едно играят на криеница. А вие можете ли да се криете като тях? И сега нека срещнем мъдрата и древна морска костенурка. Морските костенурки пътуват на дълги разстояния в океана и идват на брега, за да снасят яйцата си. Можете ли да се движите като морска костенурка? Вау! Това беше невероятно пътуване през подводния свят. Надявам се, че се забавлявахте, срещайки всички тези невероятни морски животни. До следващият път!